Случаите на агресия отново зачестяват. Учителки биха директорка в София пред погледа на 1000 ученици. Друг случай – ученички се сбиха пред столичен мол. Как може да се освободим от агресията? Ще говорим сега с психотерапевта доктор Владимир Бостанджиев. Добро утро, доктор Бостанджиев. Добро утро, здравейте, радвам се да ви видя. Кажете ни сега, защо се отключва толкова често агресията? Ето, виждаме такива случаи между ученици, най-често виждаме в училище, сега между преподаватели понякога се случва. Да, за съжаление, това поведение е част от всекидневието ни. И много често причините, отговор на въпроса защо, е в липсата на умения да се въздържим при гняв, при конфликт, най-често, когато се обяснява и се анализира един такъв случай, винаги се открива някакъв мотив, някаква ситуация. Но това е едно дълбоко вътрешно преживяване, когато човек се чувства раздразнен, недостан, по някакъв начин обиден. Най-различни такива са човешките отношения. Не много хора се замислят как да се въздържат. Така че има много отговори на въпроса защо. Няма как да бъде един. И често, според мен, в основата е първо, че ние самите не наблюдаваме поведението си и още от малки не сме научени да намерим някакви други подходящи културни начини за реагиране. Още се спомням в 9-ти клас Омир, о музо възпей, он е гибелен гняв на Ахила. Тогава вече в миналото, когато изучавахме какво определя човешкото поведение, стигахме до идеята, че като че ли в миналото това са били главно емоциите, но човек много-много не се е замислял, че той решава, че от него зависи какво да направи. Така че има много отговори и много теории. Има теории за инстинктите, че агресията едва ли не е вродено поведение, както при животните, но и там имаме теория за научаването. Има ли някакъв конкретен първоисточник, който може да е причина за такава агресия? Или, както сам казахте, не можем да се владеем? Това правило, което е брой до 10 преди да действаш във всяка една ситуация. По-изнервено ли обществото сега, в което... Може да се търсят всякакви социални причини също. Може да се съгласим с всяко едно обяснение, че обществото е фрустрирано, притеснено, непрекъснато ни заливат информации, чувстваме се заплашени по какви ли не причини. Но в крайна сметка във всекидневието това е нашата лична отговорност. Така или иначе ние решаваме как да се държим, ние сме критични и може би едно от най-простите правила или съвети е когато се ядосаме да си кажем, че нещо не сме разбрали. Това е по-просто отколкото да броим до 10. По-бързо е, обаче, когато човек е много ядосан, една обща причина е, че не мисли. И почти всички хора, с които съветвам и които идват по повод на някакъв повод, че те не могат да овладеят гняв, има такива терапии, стигаме до тука, че в началото гневът изненадва. Той надхвърля една граница, една рамка и човек просто казва, аз не се овладях, има патологичен гняв, например. Аз не помислих. И винаги се търси някакво извинение или направя го, защото бях пиян. Само, че той тогава е два пъти по-виновен, когато е пиян в съда. Това го пише още Аристотел в Никомахова етика. Тъй като той сам се е въвел в някакво такова състояние, за което е отговорен. Доктор Бостанджиев, така или иначе не си мислил. И това искам да кажа основното е, аз какво не разбрах, когато съм ядосан на детето си? Ми коя майка не се е ядосвала на детето си, малко дете. Спомням се, такива хора идват, докторе, много съм притеснен. Гневе се на малко дете. Не знам какво да направя. Тоест, някакъв праг на търпимост се преминат. И тогава изработваме поведение човека да може да се справя с тази изненада на гняв. Той е връхлита. Гневът е краткотрайна лудост. Това е израз на Сенека. Много известен, например, такъв израз е, такава максима. Какво прави тогава човек? Наистина никак не е лесно. Предполагам, че всеки, дори и ние тук, можем да дадем такива примери, когато не е било трудно да се овладеем. Споменахте вече няколко пъти гнева. Това обаче, ако го таим вътре в себе си този гняв, в един момент няма ли така да излезе на повърхността и да бъде още по-лош? Много често гнева е потиснат, когато сме ограничени и много хора смятат, че това е начин. Потискат се, не реагират, ама правят язви, например. Ядосани и така нататък, правя една психосоматика.
Хубаво е човек да вижда емоциите си, да вижда поводите и да може да ги изговори. Не винаги, разбира се, е възможно, но това са други съвети такива. Да може да не трупа такова разочарование, такива проблеми, а да може на време да ги решава. Но много хора не могат. Още от деца така са свикнали да избягват такъв тип говорене, такъв тип откровенност. И те наистина си трупат. Това също може да бъде така популярно известно обяснение. И да, защо съм казал какво ме дразни? Ами да, за да няма конфликт, да се сдобрим. И това е нещо, което го учим, което се развива в личния ни живот. Докторе, можем да търсим вината у някого, защото ето сега виждаме много случаи, в които деца се бият пред своите съученици, всичко това се снима с телефоните, качва се в интернет за едни лайкове, за едно гледане в интернет. Може ли да виним някого или това просто е емоциите на малките деца, които те не могат да ги контролират, както сам казахте? Чувството за вина е нещо друго. То е свързано с отговорност, с участие в някаква ситуация. Така че преди да обвиним, преди да съдим някого, нека да погледнем в себе си. Това е част от педагогиката и възпитанието. За мен в основата на едно предпазване е чувството за ценност на живота, ценност на другия човек. Аз си спомням, че като дете, когато боледувах, например, имах усещане много силно, че моят живот е ценен за мама, ценен за татко. По някакъв начин аз излизах от привичното поведение в училище, имах температура, седях в къща. Да, бях много доволен, че няма да ходя един-два дни на училище. Кой не го е мислил това? Но виждах, че мама е загрижена. Идва с някаква компот, с някаква храна. И тогава на лицето някакъв страх. И аз се усмихвах, за да я покажа, че не ме боли, че всичко е наред. И когато тя се усмихне, и някак си по-лесно се боледуваше. И много хора това го преживяват. Това е един модел, който всеки има на поведение. И в такъв смисъл аз в този момент, без да разбирам, усещах, че живота е ценен. И това нещо се развиваше в мен. Как едно детенце никога не е предизвикало в мен, едно дете, някаква такава негативна реакция. Нищо, че реве, нищо, че плаче, нищо, че дразни. Или пък едно животинче, което жените гушкат. Много често момичетата в това отношение са по-привързани и реагират по-емоционално. И за мен, като лекар, по-късно след в годините осъзнах, че тази ценност, това осъзнаване на ценността на живота е основен принцип в медицината. Това е един велик, голям лекар, швейцарски доктор Алберт Швайцер. Има един такъв принцип – страхопочитание към живота. И това нещо, то се развива в нашата култура. Хусерл е писал, Хайдегер е писал за това, че основното е за човека е да се грижи за другия човек. Така че това са едни културни норми, които няма как да се пренебрегват, но те, когато се познават, е по-лесно да възпитаваме децата си, да се пазят като играят, да не се удрят или ако се налага да се защитят, това да става по един начин, който да не нарани. По принцип това е определението за думата агресия. Тя не бива да се използва под камък, под път и на път, нали? Това е нападателно поведение, най-често, това идва от латински, което има някаква цел да навреди. Дали физически, дали да обиди. Това се съдържа в етимологията на думата. Кое обаче е по-силно, доктор Бустанджиев? Физическата агресия или вербалната? Да, това е едно хубаво разграничение. Може да се каже, че за съжаление думата по някой път боли повече. Помни се повече. Казана дума хвърлен камък. Нали, знаем ги тези български поговорки. И по някой път наистина обидата в човешките отношения може да е по-вредна. Разбира се, физическата агресия, тя наранява физически. Обикновено това се прави с някаква цел. Да унижиш в това, например, в училище, да се подиграеш, когато си комплексиран, когато това е ценно за тебе, ти го правиш. Когато реагираш без замислене. Така че наистина и това са типични въпроси. И действително има много начини да се въздържим.
Но то е въпроси на модели, въпроси на примери. А къде са тези примери в нашето всекидневие? Така че много са факторите, които определят защо напоследък новините за агресивни действия се увеличават. Аз съм бил свидетел и като психиатър на какви ли не абсурдни ситуации. И тук идва въпрос, доктор Бостанджиев. Има ли някакви сигнали, доктор Бостанджиев, които да ни покажат, че едно дете, примерно, е податливо и е по-агресивно спрямо другите деца? Респективно обаче, има ли такива сигнали, които да ни кажат, че едно дете може би е малтретирано и то за това е по-затворено? Има ли такива сигнали, които да ни кажат, тук трябва да бъдем с изключително внимание? Да. Аз това съветвам да имаме информация, да наблюдаваме какво е нормалното, какво е позитивното поведение. И всяко нещо, което е извън нормалното, на мен вече ми светва лампичката да наблюдавам малко по-внимателно. Ако се вторачим само към негативното, можем сами да предизвикаме още по-лошо поведение на принципа на обратната връзка, на принципа на омагьосания кръг. И много често ме питат. И аз това казвам. Наблюдавайте какво обикновено правят тези деца, ако сте в група, ако сте в училище, ако са в къщи. Какво обикновено правят? Усмихват ли се, казват ли добро утро, добър ден, както един ритуал не е случайен. Но аз днес няма да нападам никого и няма да съм агресивен. Таксометровия шофьор беше много любезен с мен, но не такава беше жената, която пое поръчката вчера за таксито. Понеже не ми даде време да кажа за часа кога да е и почна да ми се кара по телефона. Разбира се, аз разбирам, че това е чисто формално и се извинявам, но виждаш, че той човек е пренатварен. Много често при умората, комуникацията с много хора, автоматичното говорене довежда до такива реакции. Абсолютно човек не се дава и сметка за това, че той не е коректен в момента. Има ли обаче в тази връзка техники, с които може да се овладява гнева, агресията? Точно това говоря. Най-често тези какво ситуации... Какво трябва да правим? Да, най-често тези ситуации са типични. Първо, човек трябва да си каже кога повече е ядосан. Какво повече ме дразни. Ако се замислите, и във вашето всекидневие има такива типични ситуации. Имало е ситуации, които аз, например, се дразня на шум. Живееш, например, на първия етаж и тогава си винаги ядосан. Но как да стане да не си ядосан? Тогава винаги си изненадан. Или паднал косъм върху прането на съседката от долния етаж, какво прави? Тогава се спомням, че веднъж отидох да я помоля за разрешение да си изтупам покривката от обяда и от тогава станахме първи приятели. Но беше много странно тя ми се кара, сърдиме се. Ето говорим, доктор Бостанджиев, въпрос на подход ли е? Ами така ли, че всеки път ти трябва да измислиш нещо и то е нещо необичайно. То не е някакъв автоматизъм, който идва на готово. Ти трябва да измислиш. Аз бях много учуден, че тя се отнесе толкова любезно, тази жена. И други случаи. Спомням си един човек безпризорен, непрекъснато крещеше, досваше се. Веднъж кучето почна да му лае в един магазин. Той се разсърди, аз се обърнах, видях, че е той и му казах: стига бе, Роки, и Сашко е човек. И изведнъж, както беше свръхядосан, свръхгневен, готов да реагира, хвърлял камъни, чупи прозорци, изведнъж този човек се усмихна и каза на кучето: разбрали, и аз съм човек. Ами това нещо, че сме хора, често го пренебрегваме. Мислим ли обаче за другите, защото се говорим за много ситуации, в които има побои над било то деца, било то възрастни. Знаем, че не веднъж, когато някой отнеме предимство или нещо се случи на пътя, веднага слизаме, почваме да се разправяме с другият водач. Обществото обаче готово ли е да се намеси и да каже: хора, не си струва да се карате, да се биете, някой, който да ги разтърве, както сме свикнали, или просто стоим отстрани, снимаме с телефоните, гледаме? Ами очевидно не сме готови. Очевидно, още нямаме навик, когато отидеш в Италия, автобусният шофьор, например, ти се усмихва, поздравявате, като Андриано Челентано казвате, заповядай, сеньори. Нали, дори бездомните са щастливи на улицата и чувствах как цялото общество излъчва един позитивизъм. Ами няма го и трябва да си го признаем откровенно и това е една голяма отговорност и на водещите фактори в една държава и в едно общество. Кога и аз за това съм дошъл днес тук.
като лекар, който от мат е свикнал да, така, да говори. Имаше една здравна просвета в миналото. И за мен това е обществено полезен труд. Да дойда да поговоря с вас. Нещо да влезе в ушите и очите на хората рано сутрин. Че това са неща от нашето всекидневие. Те са много важни. Те са нашия живот. Както в дома, така и в транспорта, така и на улицата. И някак си лична отговорност. Не някакво си общество и не някакъв си шеф, учител или политик. Това е моя лична отговорност. Доктор Бостанджиев, иска да ви попитам, кога трябва да се обърнем към специалисти, ако трябва да направим един профил на психическото здраве на българина, как би изглеждал той? Аз не си позволявам да говоря за българина и да насочвам, видиш ли, към някакъв профил, тъй като това ми се вижда доста популярно и доста неефективно. Един културен човек не може да се отнася към народа си негативно. Това е първото, което трябва да... Този вид културна агресия от медиите, според мен, трябва да прекрати. Тоест, не трябва да правим такива генерални заключения. Много често психиатрите ни карат да говорим нещо, защото ние, видиш ли, ще кажем нещо негативно. Напротив, за мен е българския народ е доста видял и препатил и трябва да се отнасяме много внимателно, когато правим генерални оценки. Благодаря ви много за този разговор. Дано, както казахте, да сме насочили вниманието на хората и да сме малко по-добри. Точно така. Благодарим ви.